Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще научите защо в далечната Нова Зеландия почти няма болни от COVID и дали и Франция ще въведе трети локдаун заради пандемията. Първо вижте най-важните новини от деня, събрани за вас от Светелина Йорданова. Европейската комисия в петък ще оповести механизъм, който ще изисква Брюксел да бъде известяван и да дава разрешение за износ на ваксини срещу COVID-19 от блока за трети страни. Тази стъпка ще бъде предприета след като стана ясно, че компанията AstraZeneca ще достави с 60% по-малко от договорените количества от своята ваксина за 27-те. Брюксел ще въведе изискването фармацевтичните гиганти да регистрират износа си с цел повишаване на прозрачността на процеса на снабдяване. Одобряването на ваксината на AstraZeneca за Евросъюза се очаква утре. Масови протести в Полша заради почти пълната забрана на абортите, която влезе в сила в полунощ. В много градове хиляди излязоха по улиците, за да кажат не на закона. Той допуска прекъсване на бременността само в случай на изнасилване, кръвосмешение и заплаха за живота на майката. Премахва се възможността за аборт поради тежки и необратими увреждания на плода. Именно това е причината за 98% от абортите през миналата година. Още протести са насрочени за идните дни. Американското министерство на вътрешната сигурност предупреди, че вътрешни екстремисти, склонни към насилие, може да се почувстват окрилени от нахлуването в Капитолия на 6 януари, за да атакуват официални лица или правителствени сгради в следващите месеци. До сега предупрежденията са били за заплахи, идващи от чуждестранни играчи. ФБР обяви за водещ приоритет борбата с вътрешния тероризъм, а най-високият риск е свързан с така наречените самотни вълци, които са трудни за засичане. Алексей Навални остава в ареста в Русия до 15 февруари. Опозиционерът се яви пред Московски съд и пожела да бъде освободен предсрочно, но искът му беше отхвърлен. Междувременно бяха задържани още няколко души от най-близкото му обкръжение. Джанан Дорел разказва още. Кратко заседание, до което Алексей Навални не беше допуснат лично, но се включи чрез видеовръзка от следствения арест «Матроска тишина». Опозиционерът обжалва задържането си с аргумент, че след ареста му на летище Шереметьево, Химкинският съд е заседавал в полицейско управление, а не в зала и е решил, че той трябва да остане зад решетките за 30 дни. Преди делото Навални настоя да разговаря с адвоката си. Знам какви са правата ми и искам да подчертая пред съда, че от момента на задържането си не съм имал възможност да разговарям на 4 очи с адвоката си. Нито в полицейското управление в Химки, нито тук. Критикът на Кремъл пожела до делото да бъдат допуснати представители на медиите, които го информираха за задържането на брат му Олег и други негови сподвижници. Сред тях юристът на фонда на Навални Любов Собол, както и личния му лекар Анастасия Василева. Докато полицията претърсваше дома на Василева, тя свиреше на пиано. Отказа да подпише формуляр без адвоката си, а малко по-късно беше отведена в ареста за 48 часа. Обвинението на задържаните опозиционери. Нарушаване на противоепидемичните мерки, както от самите тях, така и от страна на хилядите протестиращи, събрали се в Москва миналата събота. Организаторите и участниците в нерегламентираните протести са предизвикали реална опасност от разпространение на коронавируса. Има и такива, които е трябвало да са под карантина заради доказано заразяване, но са призовани да дойдат на площад Пушкин. Бяха претърсени и офисите на Навални, както и апартамент, в който този момент се намирала съпругата му Юлия. Един полицай влезе в апартамента. Казах му, че съм неин адвокат и настоях да ме пуснат вътре, но ми беше отказано. Стоя тук повече от 2 часа. В заключителното си обращение към съда Навални благодари на всички, които го подкрепят и на тези, които в неделя ще отидат на готвените антиправителствени протести. Всичко, което се случва в момента с мен, с останалите, всичко това цели да ни оплаши. Но никой не може да ни оплаши, защото истината е, че ние сме мнозинството. Кремъл обяви, че социалните мрежи ще бъдат санкционирани, ако не премахват съдържание, призоваващо към протести. Френските власти обсъждат затягане на мерките срещу пандемията, включително и трети локдаун на страната, заради високият брой заразени и голямата смъртност. Според социологически проучвания обаче, все повече французи, особено тези над 50 годишна възраст, искат точно обратното – мерките да се разклавят. На скайп линията ни сега е нашият сътрудник Никола Стойнов с последни новини.
И така, Никола, кое от двете настроения във Франция наделя и защо? Добър ден. Трудно ми е да кажа кое е наделяло, тъй като и двете тенденции са много силни. Има хора, които смятат, че мерките са правилни, независимо под каква форма. Има и много хора, които са против, включително и такива, които са твърдо против. Сред тях бих казал, че са огромна част от хората в ресторанския, хотелиерския и туристическия бизнес, както и хората на културата. Разбира се, без да абсолютизирам, естествено има и много хора, които са убедени, че един твърд по-строг локдаун би ограничил последствията от пандемията. Разпространява ли се във Франция новият вариант на коронавируса? Какви са цифрите от статистиката? Разпространява се и всъщност в момента правителството разглежда, т.е. очаква резултатите от две главни проучвания. Едното е доколко се разпространява именно така наречения английски вариант, какво е влиянието му, а другото е какъв е ефектът от сегашния частичен локдаун, който от 18 часа вечер до 6 часа сутрин. За сега е сигурно, че има около 2000 души заразени с така наречения английски вариант, което на пръв поглед не е много, но смята се, че той се разпространява много по-бързо и за това са голяма част от опасенията. В новините показахме собственик на ресторант, който е отворил въпреки мерките. Често ли се случват такива нарушения? Не бих казал, че се случват много често. Ако е ресторантьорът, който е направил това в град Ница, той в момента се намира в ареста заради тази демонстрация. Тук глобите са много големи и на него съм открит, между другото, доколкото разбрах аз и някакви нарушения в ресторанта, в документацията, но не знам дали става дума за същия човек, да. Вероятно е за него. Иначе по отношение на мерките се обсъждат различни сценарии. Дали сегашния да остане, което е почти абсурдно, защото явно не е дал резултатите, които се очаквало. Дали да бъде този вариант от миналия март, който беше по-строг, дали от ноември, който беше малко по-мек с отворени училища и затваряне на търговски обекти, които не са от първа необходимост. Това предстои да се разберем в следващите дни. Между другото, президентът Емануел Макрон не се е изказал за сега, изчаква, е оставил министрите и министър-председателя Жан Кастекс да бъде инициативата. Вчера стана ясно, че френската фирма Sanofi ще помага на своя конкурент Pfizer в производството на ваксини. Как реагират във Франция на забавянето на доставките? От една страна, забавянето на доставките, разбира се, хората и властите не са доволни, но това, което се случва по отношение на доставките за Франция, като че ли важи за всички страни в Европа, явно, че производството е затруднено, а пък поръчките са за огромни количества. От друга страна, това, за което казахте вие, не беше посрещнато много добре във Франция, тъй като Sanofi е един гигант, фармацевтичен, а в същото време ще трябва да изпълнява поръчки на конкурентната Pfizer, а именно 100 милиона дози, 100 милиона ваксини, които ще бъдат произведени в завод на Sanofi в Германия, в Франкфурт. Смята се, че това, поне такива мнения бяха изразени, че това е един провал за френската научна и фармацевтична мисъл и индустрия. И освен това, дори политическа окраска беше придадена. Марин Лю Пен, която използва всеки един случай, за да се яви най-отпред на сцената, каза, че това е, трябва да се... изключително тежък удар по авторитета на Франция, трябва да бъде създаден нов съвет, едва ли не, и да се търсят начини Франция да си върне авторитета. Мисля, че малко беше пресилено. Важното е, че ще се намерят начини за производство на повече ваксини. Между другото, днес Бил Гейтс, когато вчера видяхме в изданието на Светът и ние, повтори пред френски медии основните ти тези, които каза вчера пред Reuters. Сега няма да ги повтарям, но ако ми позволите, кажа още само две неща. Все пак във Франция има и големи постижения на медицината, като например преди няколко дни стана ясно, че в Лион е направена уникална
операция на един исландец са присадени две ръце от раменете, от донор. И другото нещо, което вълнува французите, да завършим малко по-ведро, е това, че завърши около светската регата за самотни мореплаватели Ван Дек Льоп. Тя беше спечелена от Яник Беставен. Интересното е, че той не финишира първи, но благодарение на бонуса, който получи за времето, което е загубил, спасявайки един от другите участници в регатата, стана първи. Благодаря, благодаря ви, Никола. Ще следим събитията. Да. Благодаря. И докато светът брои над 2 милиона жертви на COVID и над 100 милиона потвърдени случаи, в далечната за нас Нова Зеландия остана почти незасегната от пандемията. Според проучване, публикувано днес, страната е взела най-ефикасните мерки срещу пандемията. Как и защо се случи това и има ли все пак облаци в рая? Това ще ни разкаже сега българката Адриана Богоева, която живее в Окланд. За пръв път от месеци в Нова Зеландия има регистрирани 3 нови случая на коронавирус и то от новия щам, който е открит в Южна Африка. Разтревожени ли сте и какво се предприема? Значи, на този етап никой не е разтревожен. Хората гледат страшно позитивно тук, но да, има вече един случай. И около този случай има още 6 случая, които жената имала контакт с тях. Което значи, че те веднага са подложени на изолация и на тестове. На този етап те са негативни и продължават тестовете в местата, в които тя е ходила. Това са 2 или 3 малки градчета на Северния остров, съответно. А всъщност при вас има по-малко от 2000 случаи на COVID като цяло. Нещо, за което други държави могат само да си мечтаят. С какви мерки беше постигнат този истински радостен резултат? Значи, когато се разбра за самия вирус, ние имахме само около 150 случая и тя, Джасинда Арден говоря, тя директно изолира всички в самото начало. И в самото начало тя направи, как да се изразя, тя взе мерки и ни сложи под карантина. Имаше 4 нива на карантината и мерките бяха страшно затегнати от самото начало. Това беше нейното действие. Тя реагира страшно бързо. Какви са мерките? Може ли да ни кажете малко по-подробно, примерно, разрешено ли е да се пътува в страната? Могат ли да влизат чужденци и такива неща? Значи, когато стана първото заключване, така да се изкажа, тя ни забрани всякакво влизане и излизане от държавата в продължение на близо 5 седмици и половина. Това беше първият път. Вторият път през август месец имаше абсолютно същите забрани, но от първия път до сега, това са от март месец до януари 2021 се пада, значи ние сме с правото да излизаме от държавата, но ако искаме да се върнем, е ужасно сложно. И мерките са следните. Значи, ако искам аз в момента да отида някъде и да пътувам, трябва да си запазя хотел за навръщане. Билета да го купа е страшно лесно, но да се върна в държавата има минимум 4 месеца чакане, което значи, че всички хотели са пълни, тъй като в момента се връщат страшно много новозеландци обратно в държавата. Споменавате непрекъснато вашия премиер. Всъщност най-известната личност в световен мащаб от Нова Зеландия и жена, която влезе в списъка на 100 най-влиятелни жени в света. Кажете ми, вярвате ли, тя популярна ли е? Обичат ли я хората? Определено я обичат хората. Определено тя прави приятели доста лесно. Навсякъде, по всяко време, по всякакъв случай. Обича да се раздава. Тя е много истински човек, между другото. Естествена и се слави с това, че реагира страшно бързо на всички и хубави, и лоши неща, които се случват в Нова Зеландия. Като характер, като човек, прилича ли на повечето новозеландци? Характерно ли е за тях същото, каквото и за нея? Определено, да.
Нейното поведение е показателно. Тя се сприятелява лесно и е искрена, както споменах. Повечето новозеландци завързват страшно лесно разговор и с голям интерес се хвърлят да разберат кой сте, откъде сте, защо сте тук, какво правите. Така че да, тя е пример за това нещо. Да. Да се върнем на проблемите, които COVID-епидемията създаде за всички нас. Как се отразиха те на живота в Нова Зеландия, на икономиката, на бизнеса? Значи, както по цял свят, предполагам, малките бизнеси и големите бизнеси пострадаха. Има верига магазини, които са сувенирни. Те бяха 26 магазина, в момента са останали само 12. Говоря за цялата държава. Отделно частниците получиха обезщетение от 7000 долара на бизнес, на малък бизнес. Някои затвориха, някои успяха да се възстановят с това обезщетение. Как възприемат обаче хората всичко това? Това променя живота им драстично. Значи, да, при всички положения променя живота им драстично и особено туризмът тук е тотално замрял в момента. Имаме много познати, които имаха агенции туристически и те трябваше да затворят и тотално да сменят бизнесите си, да започнат нещо наново. Това има, има ли хора, които протестират, които са недоволни в момента в Европа, в някои държави това се случва ежедневно? Новозеландците много рядко протестират. Значи, ако се стигне до протест, значи има нещо много обезпокояващо в самата държава. Не е типично за тях. Така че тук протести не се виждат. Не. Как попаднахте вие в такава далечна страна? 11 часа разлика има между нас. В момента при вас е след полунощ. Да, в момента е след полунощ. Аз попаднах тук поради това, че съм омъжена за кивиянец. Не знам дали значи, че те ги наричат ги кивиянци, съответно местните. Дойдох тук преди 8 години с двете си деца и поради причина, че той си намери работа, а и съответно, защото животът в Англия, откъдето дойдохме, беше доста тежък с две деца. И замърсяването съответно, и не само това, като цяло бързината, темповете на големия град и отглеждане на две деца. А съответно, в Нова Зеландия, предполагам сте чували, пространство, климат, въздух, съвсем различно. Адриана, аз ви благодаря за нашия разговор, както и че останахте будна до толкова късно и до нови срещи. До нови срещи и всичко най-хубаво. И още информация за българите в чужбина. 5 държави днес дадоха разрешение за провеждане на избори за български парламент на тяхна територия. Сред тях са Швейцария, Португалия и Китай. Така завършваме още новини в емисиите ни в 18:20 часа, а сега останете с Мариана Векилска и България в 60 минути. Довиждане!